Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашия електронен адрес. Борислав Станков се интересува от съдбата и от създаването на трофеите в Формула 1. Автор на по-голямата част от тях е Ричард Фокс, неговата компания, което е абсолютно вярно. И по-скоро въпрос е свързан с това как се избира дизайна на отделните трофеи, как се съхраняват те след това, остават ли за пилотите в личните им колекции, в отборите и така нататък. Значи, действително студиото на Ричард Фокс, един известен британски скулптор, който прави не само прекрасни награди, но и много красиви пластики, всевъзможни произведения, изкуството дори бих казал, се поръчват при неговото студио от много-много години, като голяма част от формата на трофеите се избира от организаторите и е свързана с спонсорите, които поемат част от състезанията. Не винаги всичко се получава прекрасно, особено тогава, когато трофея е много близък до символите на дадена компания. Пилотите не са доволни. Спомняте си Луис Хамилтън преди години как си поиска старата истинска купа при спечелването на Гран При на Великобритания. И в крайна сметка дизайна на всички тези призове, които взимат пилотите, е едно съвместно решение между организатора ФОМ от друга страна и в крайна сметка цената им е доста висока. Плюс стойността на това, че си стигнал до подиума в Формула 1. От тук насетне вече самата съдба на трофеите също е много интересна. Рон Денис, например, на времето подписваше контракт с всеки един от своите пилоти, според който всички трофеи отиваха във витрината на Макларан. Пилота можеше да получи някаква реплика на дадена купа, която е спечелил, но не с всички отбори е така. Примерно Шарл Люклер, знам, че успява да договори с Ферари, Никола Тот, неговия менеджер, договаря трофеите да остават за него. Пьер Гасли, като спечели на Монца, също получи правото да си вземе купата. Сега дали тя остава завинаги за него или ще трябва да я върне в отбора на Алфа Таури, предстои да видим, но обикновено трофеите, пак казвам, са за отбора и пилотите взимат копия. Но, пак казвам, и това не е съвсем винаги така. Обикновено тази договорка е част от контракта, който даден състезател подписва. Мисля, че част от така дългите разговори, които съпътстват подписването, примерно на нов договор между Хамилтън и Мерцедес, са и трофеите. Тяхната съдба, дали по какъв начин ще се разпределят, кой ще взима реплика, кой ще запази оригинала, там има още неизяснени съвсем въпроси, но е важно, защото в крайна сметка тези трофеи са изключително ценни. Спомняте си как беше разбита витрината в Милтън Кинс. Аз съм бил в Ред Бул неведнъж. При самото влизане в Уето, от ясната страна е една цяла стена, която става все по-голяма в крайна сметка, тъй като те продължават да попълват някакви трофеи в нея. Бяха откраднати, полицията ги намери, мисля, че практически всички или съвсем малка част от тях не бяха открити и бяха върнати, което беше много важно, защото стойността им се изчисляваше някакви стотици хиляди паунди. Така че това е, което можем да коментираме за трофеите. Стават много екзотични някои от тях. Въпрос на вкус, в крайна сметка. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.